Gülkan'ı. Изяснява се от непознати, но бързо си. Ама ние не сме си непознати, ние се гушкахме веднъж. Ти знаеш, брат, ти как скача да се гуши, ти какъв си такъв, като се страт. Брат. И он къде избега беше така, като не. Мамели, като беха бебета, не беха такива. Като ходех долу, всичко се скача. Те хора виждали ли са, освен Румен? Епа, мен са ме виждали. Не е достатъчно. Трябва всеки ден.